Здравейте, набързо един трик. Ето, сега ще го покажа. Отгоре са 3 зелени карти и другите са зелени. Ще ги обърна и те са валез пътия, дама кара и поп пика. Ще ги обърна отново. Ето така. Ще ги взема, ще ги сложа някъде в средата. Ето така. Сега малко магия. Те се появяват отгоре. Също са. Но гръб от зелен в червен. От зелен в червен. И от зелен в червен. Сега инструкции. Ето, просто съм си направил специални карти. Съм си ги залепил с двойно тиксо. Така, да ги намеря другите. Ето сега, момент. Ето. Така и... Да, макарони мога да намеря. Ето. Така. Ще ги сложа ето така. Ето така слагате. Най-малката карта остане най-отдолу. Първо обаче специалните карти. Ето така. Другите правите, не знам как да го нарека, 6 лифт. Шугам се. Обръщате 6 карти, показвате ги и отначало всъщност показвате, че са зелени. После пак обръщате 6 карти, обръщате, слагате, показвате, че слагате така тези карти тук в средата, правите магия. Ето така, после ги изкарвате. После казвате, че са с други гърбове. Това беше трикът и инструкциите. Очаквайте още клипове. Благодаря ви. Чао!